Я почерпи мен една пура. Дай на баба по една пура. Да запалим с баба му по една пура. Половинчка! Наскоро закачи ли чантите горе? Не. Що? После ли? Нали има време? Ай, баба, пурици ски са готини с пурици. Остата. Аз вкъщи имам истинска пура обаче. Аз трябва да си купа да преодиш с капута. За 10 лева. Да. Има и по-малко. За 25. Циргоз, баба, циргоз. Али, мага. Съм фанали штурите са легала скоро. Да. Колко малко? Не знам. Да се легаем. Нали, Ангели, то това не остава. И живота ни. Да. Нали? Така. Днеска не има, утре на няма. Брата нас поди да ми купи една пура. Бабо, нямам право. Няма да. Така е за баба ми тази пура, не знам. Няма. Ни цигари ще му дадат. Я кажи сега, дедо, очилата са от колко? От 120 лева маркови, нали? Да. Да, бе, да, те лъжат. Как са лъжи, бе? Не са за 1 лев. Точно, дай пет. Те са Марко. огледални, не са за един. Огледални маркови и баба сега се има кукла Барби да й завиждат тук, като върви по улицата. Другия път, нали? Това не Красимир, като види пак 15 наши. Моите са много скъпи. Оле,